Твой ден се завръща след рекламите. Време отново за политика. С мен в студиото са Георги Лозанов и Валерия Велева, журналисти. Здравейте, много ми приятно, че сте тук. Здравейте. Хващам ви точно малко след първото изказване на Йордан Цонев от ДПС при консултациите с президента, където ДПС обяви, че е най-логично да се подкрепи мандат на първата политическа сила. Малко по-рано сутринта също каза и Бойко Борисов, това пак вече е хипотетично. Въпреки това, никой не говори за официална коалиция между първите две партии, въпреки че не ми стигат мандатите. Тая забранена любов, до кога ще играем между ДПС и ГЕРБ? Всички знаем, че работите заедно, обаче никога няма да направите обща коалиция. Официална коалиция. Аз смятам, че тези консултации поставят страната пред нова ситуация политическа. И това е формулата, която даде лидерът на най-голямата партия Бойко Борисов за бъдещото управление. Той каза, че ще предложи правителство на мнозинството и от тук нататък няма никакво значение кой с кого се обича и кого се мрази. Правителството ще бъде с мандата на ГЕРБ, така както той го обясни, с премиер от ГЕРБ, т.е. това ще бъде едно партийно политическо правителство на мнозинството, каквито има в всички държави. Смятам, че с оглед на това, че никоя политическа сила не иска да ходи на избори и че наистина те биха били катастрофални за страната, това правителство ще има съответната парламентарна подкрепа и то трябва да има мнозинство в парламента и то ще бъде съставено. Има още нещо, което каза Йордан Цонев. Не само, че правителството трябва да бъде на първи, нормално на победилият изборите, но той помоли президента да бъде медиатор и да успее да убеди останалите политически сили наистина да предложат правителство с мандата на първия с оглед на цялата ситуация в страната и извън страната. Господин Лозан. Първо, айде от там, където свърши Валерия. Президентът е тези консултации са създадени при една представа за президента за един равно отдалечен от партиите обединител на нацията. Отдавна президента не е в такава функция. Той е с собствена, заявена, доста отчетлива позиция и от негова гледна точка едни партии са шарлатани, други са по-близко до позицията му и така нататък. Така че аз не вярвам, че той може да изпълни някаква медиаторска функция. Добре, да, думите на ДПС са интересни. И затова всичките тук тези преговори, действително те са важни само за да чуеме политиците, дали няма да направят някакво ново изказване. В този смисъл, когато ДПС говори, обикновено не говори без да премисли доста добре думите си. Може ли да се очаква, че има, как да кажем, някакво... Не искам въобще да използвам тази дума зад колисто, но да кажем предварително разбиране за някаква форма на акушерство на Радев, на евентуално сглобка на ГЕРБ и ДПС, плюс трети играч. Защо би Радев постъпил така? Според мен сега ситуацията, дали ще е правителство на малцинството или какво, ще е правителство с мандата на ГЕРБ, се очаква да може да бъде подкрепено от ДПС, което те заявиха. И въпросът е дали някой друг ще го подкрепи. Този, който се очакваше да го подкрепи, а има такъв народ, имат в това отношение, вече няколко пъти заявяват категорична позиция, че няма да подкрепят никакво друго правителство, освен с техния собствен мандат, експертно правителство. Но вижте, ДПС има такъв народ, слави. В момента е в такава ситуация, че ако може да подкрепи или Бойко, негово правителство, или да подкрепи президента, не подкрепяйки Бойко и отивайки към избори, където хипотезата да се появи политически субект, подкрепен от президента, хайде така да кажа, и изразяваш неговата политика става доста актуална. И тогава вече тези три сили, ГЕРБ, ДПС и президентската сила, вече ще трябва да търсят отношения помежду си, в които има сериозна вероятност президента да убие достатъчно собствена роля, така че да постигне това, което той според мен отдавна иска, да излезем от тази твърда евроатлантическа линия, която до сега ГЕРБ и ДПС заявяват, че поддържат. Значи, това е въпросът. И въпросът е Слави къде стои.
ще се опита ли да застане зад тази политическа линия или обратното ще опита да отвори политическата ситуация така, че да може да има промяна на курса на България. Госпожо Велева, ролята на Има такъв народ в цялата тая история. Последните дни бяха останали с впечатлението, че хората на Слави като че ли имат някаква вътрешна убеденост, че ще получат третия мандат. Нещата последните два дни не изглеждат толкова сигурни. Аз се очудвам, очудих се в последните 2-3 дни, че ИТН-а излязоха пред обществото, като че ли те имат наистина договорката с президента да получат третия мандат. Такава договорка няма. Те си бяха въобразили, че точно те са, ще бъдат избраниците на Радев. Аз тук споделям вижданията на доцент Лозанов за така близост между ИТН-а и президента Радев. Но поведението им беше в някаква степен безобразно на ИТН-а. И ще ви кажа защо. По време на консултациите на ГЕРБ с политическите сили, явиха се само ДПС и ИТН-а. ИТН-а са поискали много сериозни ресурси, за да подкрепят първия мандат на ГЕРБ. Какво те са поискали? Сега ще ви кажа. Те са поискали отлагане на еврото с 2 години. Поискали са референдуми, ролята на референдума и падане на гласовете за референдум. Поискали са финансовото министерство, поискали са регионалното, поискали са почти всички ресурсни министерства. Това е ваша информация по източници? По източници от преговорния екип. И са се държали не особено почтително с екипа на ГЕРБ. Това можем да го слушаме не с такава конкретика, която аз ви казвам, и в думите на Бойко Борисов на онази пресконференция, когато излезе с Райана Зарян и каза, ето тя утре ще бъде представена за шеф на парламента. Слушаме ги и сега в думите на Борисов, ако можем да четем между редовете, когато той каза откъде на къде петия, ще налага на първия кой да бъде министър, какви да бъде. Тоест, тази алчност на ИТН-а за властови ресурси, без да има такова обществено доверие и без да има такава обществена подкрепа, показа за пореден път, че ИТН-а се опитват и ще искат. Те искат властта с цел на овладяване на властови позиции. Това накара Борисов, това е мой коментар вече, това накара Борисов наистина да стигне до последният възможен вариант. Поемаме отговорността за управлението на страната в тази ситуация, предлагаме на правителство на мълцинството. Който го подкрепи, го подкрепи. Който не го подкрепи, поема отговорността и отиваме на избори, които ще бъдат катастрофални и които политическите сили ще имат по-лош резултат, отколкото е сегашния. Продължаваме темата в студиото. Само ни реклами бързи минават, уважаеми зрители. Продължаваме политическите коментари. Има твърде много интересни неща днес. Твой ден се завръща след рекламите. Говорим си в студиото с журналистите Валерия Велева и Георги Лозанов за възможните конфигурации след първите консултации на политическите партии при президента. Знаете, видяхте, първо бяха ГЕРБ, в момента там са ДПС. Бойко Борисов вече обяви, че е твърде вероятно да предложи правителство на малцинството, който го подкрепи. Подкрепи го. ДПС от своя страна вече обявиха, че е логично подкрепа да получи първата политическа партия. В този смисъл, колко е голяма зависимостта на Бойко Борисов от ДПС и Делян Пеевски в формата евентуално правителство на малцинството? Знаем много добре, че отношението към Делян Пеевски се промени на Бойко Борисов последните години. Беше от времето, когато той си тръгва, няма нищо общо с българската политика, до днес, когато изглежда така доста близки политически. Вижте, ДПС е втора политическа сила, каквото и да говори. Тя си има свой председател. Нормално е с тази политическа сила и с този председател да се води комуникация. Самия въпрос, доколко Борисов е зависим от Пеевски, това просто аз лично не мога да отговоря на този въпрос, защото
смятам, че вътре има някакви, в контекста на въпроса има нещо, което мисли си, че не е окей. Това е по същия начин да кажете ми, а в каква степен да кажем Слави Трифонов е зависим от Делян Пеевски. То е горе-долу същото. Е, доста добре работят Борисов и Пеевски. Еми, нормално е работят. Еми, да. Тук има контекст. Контекстът е свързан с това, че Делян Пеевски е официално санкциониран по Магнитски от посолството, което Бойко Борисов се хвалеше, че 30 пъти съм ходил там и така. Може ли да ми зададете по друг начин въпросът? Колко е зависим Кирил Петков от Делян Пеевски? Добре, ето задавам ви и този въпрос. Въпросът всъщност е големия. Делян Пеевски, колко са зависими всички други политически лидери от него? Сега ще ви кажа. Значи Кирил Петков беше тотално зависим от Делян Пеевски в предишните 9 месеца, защото нито една законодателна инициатива на ППДБ и на предишното правителство не мина без подкрепата на Делян Пеевски. Включително и потушаване на протести, решение на правителство. Нищо, нито едно решение. Тоест, ние по-скоро можем да говорим за зависимост на Кирил Петков от Делян Пеевски, отколкото на Бойко Борисов от Делян Пеевски. Въпросът е същия. Ако Борисов направи правителство на малцинството, колко от приемането на всичките му законодателни предложения ще зависят от решенията на Делян Пеевски и на групата на ДПС? И ми ще зависи, защото са необходими гласовете. Толкова, както беше в предишното управление. Господин Зам? Първо да правим разлика между видими и невидими зависимости. Видимите зависимости са тези, които се осъществяват в парламента при изработване на закони, на решения, на стратегически позиции и така нататък. И в това отношение Делян Пеевски и ТПС бяха допуснати сериозно в политиката в последно време, тъй като се търсеха конституционни мнозинства и така нататък. И той видя в това своя звезден шанс някакси изведнъж да излезе от сянката и да седне на първия ред на Народното събрание, което години ред не правиш. Обаче, това, за което и вие казвате, не му е лесно на него. Защото... На кой не? Той... На Борисов или на Пеевски? Не, на Пеевски. Той се заявява като най-страстният евроатлантик, а част от евроатлантическите партньори, и то на един много суров правен език, езика на закона Магнитски, му казва, че не искат да имат нищо общо с него. Борисов, с който те са в партньорски отношения, очевидно, във връзка с това, че ДПС ги подкрепя общо взето твърдо във всичките решения и сега правителството, но и Борисов хем разчита на тази подкрепа, хем казва, че никога пък само с него не може да направи правителство. Така че той в някакъв смисъл е в трудно положение, защото той е едновременно търсен и нежелан. И защото той е търсен, тъй като носи след себе си ресурс. Но заедно с това, в своята идентичност, в своята биография, в своята репутация, но носи пасив. За какъв ресурс говори? Това е електорален ресурс или по-скоро? Най-малкото електорален. Предполагам, ако да кажем, четем интервюто, което ми даде Христо Иванов, той има и много повече от този електорален ресурс, макар че електоралния ресурс и възможността въобще да участва в изборния процес доста активно и резултатно, го правят някакъв фактор в българската политика, даже напоследък доста незаобиколим. Но това носи заедно със себе си тази репутационна дистанцираност прямо него. Само да внесе едно уточнение в думите на доцент Лозанов. Не е вярно, че евроатлантическите ни партньори се дистанцират от Делян Пеевски. Час. Америка. Защото да си спомним, че предизборната кампания в последния ден или в първия ден на предизборната кампания всички европосланици в България се срещаха с Делян Пеевски. Да, но не американски посланици. Американците го санкционират. Американците? Той няма право да влиза в САЩ и Великобритания. Да, добре, но ние в момента... Той не могат да имат с него търговски и въобще делови отношения. Добре, но това не му пречи за политическата работа и не му пречи той да има всичките контакти с
европейските партньори. Вярвате ли в тезата, че Делян Пеевски има амбицията да стане не сега, но някога министър-председател на страната? Ох, и аз искам да стана министър-председател. Но аз не искам, не знам какво е това желание. Толкова много знам за политиката, че ако стана министър-председател... Вижте, това са да вярваме какво мисли Делян Пеевски, дали иска да стане премиер. Ние в момента сме в ситуация не на някакви фантасмагории. Ние в момента сме в ситуация за съставяне на правителство след една седмица. В момента не става въпрос за дали Делян Пеевски ще стане премиер, а по-скоро дали, например, Росен Желязко ще стане премиер. Ето това е по-удачният въпрос, тъй като в момента на мен ми е интересно Бойко Борисов с кого ще отиде да вземе папката за първият управленски мандат, както той каза днес, че ще заведе при президента премиера. И... Не е ли по-интересен въпросът какви договорки ще се правят зад завесите, за да може този човек, Борисов и ГЕРБ, да получат подкрепата, която ще получат? И ми интересно е само, че зад завесите ни допускат. Наистина ли вярваме, че ако Росен Желязков стане премиер, то няма да бъде напълно зависим от волята и думите на Борисов? Еми, разбира се, че ще бъде зависим от волята и думите на лидера, на политическата сила, която се става. Сега... Не е важно дали Росен Желязков ще бъде премиер. Нека да кажем първо, че ето с това, което каза Валерия, с исканията на Има такъв народ, става ясно, че върват паралелни преговори. Върват паралелни преговори и че съвсем не всичко се извършва в тази видима част на политическите отношения и комуникации. И тия там невидими преговори отива на някъде. В тях много важен фактор е президента. Защото и то като политически фактор, а не като президент на държавата. Защото нека да сме наясно. В момента най-важното продължава да бъде България къде ще стои в свободния свят. Дали ще остане част от него или постепенно ще започнат да се връщат, каквато тенденция има, нашите зависимости през Черно море към бившия Съветски съюз. Много е важно дали тези политици, които сега се заявяват категорично като евроатлантици, ще могат да устоят на изкушението, пред което ще бъдат изправени, за да може да участват във властта, ако тя бъде подкрепена от субект под влиянието на президента или от самия президент в някаква ситуация, и срещу това да започнат да помагат да се обърне курса на България. Мисля, че това трябва да е фокуса. Всичко останало са перипети. И около това трябва да се води разговор. И за това, да кажем, когато излиза някой политик е атрактивен, който е минал през шоуто и започва да говори за други неща, то е именно хората, за да не си дадат сметка за това къде е основният проблем. Дали след като най-после станахме част от свободния свят, сега вече в тайни преговори да ни вадат от него. Продължение на думите на доцент Лозанов, искам да ви кажа, понеже вие казахте за преговори, нали? Знаем ли какви ще бъдат преговорите. Вижте, понеже не можах да ви конкретизирам в детайли какво са поискали в тези преговори ИТН, сега ви ги казвам абсолютно... Само знаеш, това са преговорите с ГЕРБ, които се проведоха... ИТН, за да подкрепят първия мандат на ГЕРБ и да се получи тройната коалиция, ГЕРБ, ДПС и ИТН, са поискали смекчаване на българската позиция за Украина. Поискали се намаляване на цените на хранителните продукти. Поискали се отлагане на еврото, на еврозоната с 2 години. Поискали се нов закон за референдумите, който да свали прага на подписите, които са нужни за задължителното му свикване. Ако това нещо са се били съгласили ГЕРБ, то това означава точно това, което казва доцент Лозанов. Промяна на нашата политика по отношение на Украина и смекчаване, т.е. сближаване с политиката на президента. Вие виждате дългата ръка на президента в ИТН или опит на ИТН да се приближат към президента? Не мога да ви кажа, но виждам сближаване на политиката на ИТН с политиката на президента. Може би за това Тошко Йорданов се въобразяваше, че третия мандат ще им бъде даден свише от президента. Дали са имали договорка предварителна или не, но тези позиции на ИТН много кореспондира с позициите на президента.
Да. Въпросът е дали сега президента, преди да създаде собствен някакъв политически проект, че е успял да използва и да си послужи с Има такъв народ, за да може те да лансират неговите политически разбирания и очаквания. Дайте да обърнем внимание на другите три парламентарно представени партии, да не така, да има баланс и равнопоставност. Трите останали са по-скоро, как да кажем, партии, които откровено дърпат страната към в друга посока. Говорим за Величие, Възраждане и БСП. Костадин Костадинов вече заяви, че също е готов да вземе трети мандат. Аз лично забелязвам при него малко промяна на риториката. Той казваше допреди, че бил готов да направи правителство само с себе си, само с при определен мандат даден му от избирателите. Сега каза, че няма да говори само с ГЕРБ и с ДПС. Ами да, има развитие в неговите позиции. Той също предложи трети мандат, но аз не виждам с вижданията на Възраждане как те ще намерят подкрепа, още повече, че те искат излизане от НАТО. Просто тази и няма промяна в тяхната позиция. Това нещо, това е промяна на изобщо на геополитическия курс на България. Към този момент го смятам за абсурдно. Това, което може да се каже за Възраждане и за БСП, е, че по различен начин те фактически отварят нишата за проект на Радев, защото Възраждане пресолиха супата и според мен те не се харесват вече много от като представители на Кремъл, тъй като доста са се радикализирали и се затварят в една в последна сметка агресивна и нямаща потенциал да влияе публика. А пък БСП, чрез собствените си вътрешни противоречия, много свиха въобще влиянието си. И така изведнъж, ако трябва една евроскептична политика да се води, която да е повече или по-малко, но по достатъчно добре опакован начин подкрепа на режима в Кремъл, то пак трябва да бъде от нов субект. Има все по-голяма нужда от този нов субект. И според мен, тези, които наблюдават през Черно море, какво става в София, си дават сметка за ще това. Ще продължим тази тема. Още ни бързи реклами. Чакаме да излязат представителите на ДПС от президентството. Искам да изкоментираме какво ще кажат те след това. Реклама. Връщаме се в студиото.